Искам да благодаря на всички фенове, които дойдоха и подкрепиха или бяха съпричастни към празника и за това, че отдадохме почит в чест на нашия патрон. И след това заедно всички тръгнахме от паметника Левски към стадион Георги Аспарухов. Така че едно голямо благодаря на всички наши фенове, които дойдоха в този ден, които подкрепиха отбора и мисля, че отбора по същия начин оправда тяхното очакване. Други въпроси, колеги? Нова телевизия. Господин Горбиров, вярвате ли, че този ентусиазъм, така да го кажем, сред феновете, ще продължи да бъде на такова високо ниво и в следващите мачове, тъй като и по програма Левски му предстои така доста сложни мачове, в които наистина ще има нужда от подкрепата на феновете? Вярвам, че с работа и с постоянство ще оправдаеме доверието на нашите фенове, а и това е начина да ги върнем отново на стадиона. Това е нашата цел. Вестник Труд. Продължаваме цялата тази тема, уфорията, феновете искат да подкрепят отбора в момента. В същото време обаче са заставени да потенциално да гостуват в Бистрица, където съоръжението няма този капацитет, за да побере всички желаещи. Имате ли яснота вече и дощо каква ще бъде позицията на клуба, къде да се играят в бой с ЦСКА 48 сили? Ами все още нямаме яснота къде ще си играем, но по принцип да ви кажа, отбора на ЦСКА 1948 имат лиценз да играят мачовете на стадиона в Бистрица, но тъй като те претендират, че са автентичното ЦСКА, а знаеме, че дербитата между Левски и ЦСКА винаги са се играли на националния стадион, така че предполагам, че господин Найденов ще вземе правилното решение и мача да се играе на националния стадион. Кога очаквате да има такова решение, тъй като хората питат наистина стадион в Бистрица няма да стигне за феновете на Левски? Така е, надявам се, колкото по-бързо вземат решение, толкова по-добре. Мисля, че и доста фенове ще дойдат на самия матч и приходите ще бъдат изцяло за тях. Като стана въпрос за такъв тип матч, докъде стигнахте в отношенията си с септември за матча за купата четвърт финала? Господин Чендърв, доколко спомням последния път, каза, чакам Левски да вземат решение. Той има едни условия, при които да се играе тук на Георги, защото вие други. Мисля, че утре ще разберете. Тоест има някакво решение? Има развитие по въпроса. Защото утре. Други въпроси, колеги? Стефчо. Да обобщим така спортно-технически, където е силата на старши носа Станимир Стилов, но вие като дългогодишен футболен функционер и специалист, как ви се видя отбора в първата среща? Достави ли удоволствие това, което видяхте на терена и по трибуните? Ами аз мисля, че Станимир Стоилов много правилно и точно каза, тъй като повечето от младите ни футболисти, които взеха участие в този матч, за мен бяха стъписани. Потенциала им е друг. Ние го видяхме на контролите в Турция. Така че аз съм обнадежден и се надявам със всеки един матч да израствам и да вървим нагоре. Господин Боримиров, без да изпадаме в детайли, но Левски продължава да бъде така подкрепен в домакинските си матчове и генерира такива приходи. Може да се каже, че клубът ще стои пълна на повърхността, тъй като само преди ни стартира кампания, която цели именно това, феновете да бъдат един от основните генерални спонсори. Ами да ви кажа, феновете ще бъдат нашия 12-ти играч и може би някой, или да кажа така, втория по големина спонсор след Палмсбет. Така че ние водиме и разговори с сериозни фирми и очаквам в близко бъдеще това да се обяви като факт. Тази връзка, въпросът ми е такъв, като председател на управителния съвет, имате ли единомислие къде ще бъдат вложени тези пари като приходи? Очакват се, поне аз така съм чул, към 300 000, смисъл за Напли, за Купчев ли, за Насиру ли, за заплати, които знаем, че клуба дължи една заплата? Ами ще направим анализ и за това, което е необходимо, за това ще бъдат използвани. Тъй като знаете, че до края на март месец предстои да вземем лиценза, така че ние ще направим всичко възможно. Първо да вземем лиценза и след това и с другите кредитори да се разплащаме.
последен въпрос на новата. Господин Владимиров, появяват ли се нови спонсори, които да искат да подпишат рекламни договори с Левски? С оглед и на това, което се случва и с феновете, виждаме каква огромна подкрепа има клубът, който означава, че би трябвало да генерира сериозна рекламата. Този ред на мисли има ли? Преди малко ви казах, че водиме такива разговори и очакваме скоро бъдеще да, нали, това да стане факт. Господин Боромиров, заговори се... В близко заговори, бъдеще исках да кажа. Че господин Бошков е казал, поне на думи, че е готов да опрости, сега спорно е сумата, да не я споменам дали 6 или повече милиона. Има ли вариант клуба да проведе разговори с него да, по този дълг? И другото, което се заговори, че Спас Русев милиони, не знам колко хиляди, евентуално да говорите пряко с тези хора, готовно да опрости такива дълги. Имаме такива идеи и мисля, че Наско Сираков скоро време това ще го направи, а именно да разговаря с Васил Бошков. По втория казус за господин Спас Русев, ние проведохме няколко срещи и мисля, че след 2-3 седмици ще разберете резултата.